прочита инициативите на доцент Любчева във връзка с нейния мандат 2 години в Европарламент. Ще ви помоля след срещата да попълним един списък, за да може да имаме добра представа за всички участници, които застават зад кандидатурата на доцент Любчева за евродепутат. Наистина, по време ще се наложи да ви прочита тези неща, защото инициативите на доцент Любчева са много и аз не мога да ги запомня, а също така и участниците в комитет. По време на предизборни мероприятия сме свидетели на много подобни инициативи. Но дойде време, когато всеки уважаващ себе си гражданин да заеме позиция, която не е съобразена с партийните централи. Ние инициирахме този комитет по простичката причина, че в обществения живот се случват неща, които не съвпадат с позициите и възгледите на граждани и професионалисти. Първото, което ни отличава, е политическата безпристрастност на всички участници в комитета. Всички са далече от политическата зависимост на партийните централи. Първоначалният списък на участниците включва професор Петко Петков, ректор на университет професор Асен Златаров, Иван Кожухаров, диригент, Владка Далева, директор на гимназията по туризъм, Михран Мутафян, заместник-председател на арменската общност, Гаро Акчиян, представител на арменската общност, Любо Добрев, артист, професор Хикмет Мехмедов, балет майстор на ОПД Бургас, Иван Ванков, литературен критик, професор Иван Карайотов, историк, Атанас Радойнов, писател, Георги Динев, председател на Дружеството на художниците, Ангела Колева, общественичка, Георги Райков, философ, Наталия Коцева, директор на регионална библиотека в Бургас, Николай Кожев, издател. Със своята подкрепа ние считаме, че няма да пренаредим партийните листи, но ясно заставаме зад кандидатурата на госпожа Любчева поради една съвсем проста причина. Тя е най-работещия евродепутат през последните 2 години.